Запазването на 3 март като националният празник на Република България е една от най-важните вътрешни и национални каузи, за които се борим. Тя цели да не допуска пренаписването на историята ни и да съхрани подвига на нашите предци, които са дали съществен принос за освобождението на страната ни. Изобщо участието на гражданите в взимането на политически решения е едно от върховните достижения на европейската демокрация. Но ние алармираме и за промяна в закона за допитването, за референдумите, защото праговете, които днес фигурират в законодателните разпоредби, са почти невъзможни да бъдат достигнати, тъй като става дума за 10% от активното население на страната ни. Част от евроскептицизма в Европа и в България се дължи и на това, че все повече граждани се чувстват непредставени и все по-малко участващи в взимането на политически важните решения за тяхното бъдеще.